са ти вървени, там няма да се хващаш. Ръцете, значи когато миниш малко в дясно, като се изправиш там в дясно, така е, там ще се хваниш, имаш горе в дясно едно лека хватка, обаче ти няма да се набираш на ръце. Опани ръката надясно нагоре. Виждаш ли го там, така? Там ще се хваниш, когато се изправиш. Защото то сега ти си далеч в момента. Стъпи близко. Така, там стъпи, да. Така. Айде сега само там се прихвани. Така. И сега краката, един по един, по-малко, за да не губиш равновесието. Много е. Дай го вдясно, долу вдясно. Още. Така. Айде сега другия крак, дигни там, където искаш да учиш този. Давай сега. Оп. Много нагоре, по-надолу. Айде, добре, ама много е. Айде, набери се тогава там сега. И веднага гледай къде ще стъпи десния крак. Оп, и веднага да стъпи. Айде, изправи се сега. Така. Айде сега пак гледай сега къде ще стъпят краката. Добре. Десния крак сега. Много надясно, защото отиваш вече бягаш това. Трябва да върнеш после левия крак в дупката, къде ти е лявата ръка. Опани го сега и го служи там. Браво. Това е. Виж колко сега стабилен се чувстваш, нали? Да. Айде сега пак само десния крак. Оп, така, изправи сега. Ето, пак си стабилен. Чувстваш стабилността, нали? По-наниско можеш и този крак, да не е толкова, защото губиш равновесие като така. Оп, така. Айде, изправи се сега хубаво. Запази равновесие. Айде сега пак мини леко вляво. Така. Добре. Айде, изправи се пак там. Изправи се, без да има къде да се хващаш. Равновесие. Оп, така. Браво. Добре, внимателно. Изправи се. И служи краката както трябва сега, за да не си тъй на търсене. Добре, нищо, че не се хвана. Добре. Така. Обран си, няма страшно. Намери, наляво имаш за левия крак, хубава стъпка. По-нагоре и там става. Оп, ето стъпа. Айде, оправи сега десния крак. Както се подпрял с дясната ръка е много добре. Така и сега оправи десния крак, да не е тъй. Оп, стъпи сега, стъпи. Така, почини сега, огледай се. Сега левия крак ще стъпи малко по-нагоре в ляво. Цепнатината я виждаш къде е за левия крак. Много наляво отиде. Малко така. Там сега като изправиш, там изправи. Но когато ти е много наляво крака, трябва да излезеш от равновесие и трябва да ти здрави ръце. Пак ако не е толкова наляво, върни малко левия крак. Нагоре може. Съвсем малко нагоре и наляво. Така. Там. Айде сега дай центъра на тежестта към този крак. Той няма нужда много да стъпиш. Айде подпри с дясната ръка и служи десния крак при дясната ръка. Добре. Да. Дясната ръка е много добре там. Не, по-надолу. Тъй както си я подпрял, служи десния крак там до нея. Натисни, така, браво, точно това и дигни горе крака. Втори път. Добре, ето така. Айде сега, да. Изправи се сега, бавно се изправи, хвани се сега там. Ето това е. Айде пак. Така, виж там къде има беличко, къде са стъпвали хората. Виждаш ли беличко? Айде, стъпи там сега. По-нагоре може би. Не, той има там, той оттам се вижда. Оп, така. Горе сега се протегни ръцете. Имаш хватки, здрави хватки имаш. Дръшам няма страшно. Така, дай пак ръцете. И стъпки. Стъпки ръце. Айде, сядай. Слизай. Пусни се.
Айде, стига, много опита даже. Браво. Мам, не... I am. Да. Се измори вече. Добре, добре. Браво, Боби. Въз съм скачал. Да, да. Ей, там беше. Там е малко особено място. Тук си дълъг можеше да